Умножение и деление на обикновени дроби. За разлика от събирането и изваждането, тук не се превежда към общ знаменател. Нека да вземем следния пример. 2 осми да го умножим с 4 шести. По принцип умножението винаги се завършва в следния ред. Умножаваме числител по числител и отделно умножаваме знаменател по знаменател. Например, 2 по 4 – 8 и 8 по 6 – 48. Но тук има едно задължително правило. Ако можем, преди да извършим умножението, да съкратим на едно и също число числителя на едното и знаменателя на другото, на кръст, така, делим. В случая 2 се дели на 2, 6 се дели на 2, значи и двете можем да ги разделим на 2. Правим го. 2 делено на 2 записвам си 1. 6 делено на 2 записвам си 3. След това отивам при другите две останали числа и проверявам. 4 и 8. Делят ли се от таблицата за умножение? Делят ли се на едно и също число? 4 се дели на 4 и 8 се дели на 4. Задължително извършвам делението. Отстрани записвам остатъка, т.е. отговора. 4 делено на 4, записвам отговора 1. 8 на ум делено на 4 е 2, записвам отговора 2. Получавам нови дроби. 1/2 по 1/3. И тук вече, тъй като няма никакво съкращаване, си извършвам умножението както е по реда. Умножавам числител по числител. 1 по 1 е 1. Умножавам знаменател по знаменател. 2 по 3 е 6. И това ни е крайният резултат. Нека да опитаме с още един пример. Примерно 6 пети да умножа по 30 16, например. Започвам с първото, с 6 в числителя и 16 в знаменателя. Мога да съкращавам само на кръст горе с долу. Горе с долу. Проверяваме двете числа на колко се делят. 16 се дели на 2 и на 8. 6 се дели също на 2. Затова общото число, на което ги деля, е 2. Правилото беше делим на едно и също число. 6 делено на 2 е 3. Тук записвам отговора 3. 16 делено на 2 е 8. Тук записвам отговора 8. Същото правя с другите 5 и 30. От таблицата за умножение си правя сметка, че 30 е равно на 6 по 5. Значи 30 се дели на 5. 5 също се дели на 5. Съкращавам ги. 5 делено на 5 записвам отговора. 30 делено на 5 е 6. Записвам отговора. И получавам новите дроби. 3 първи по 6 осми. И си извършвам умножението по правилата. Умножавам числител по числител и знаменател по знаменател. 3 по 6 – 18. 1 по 8 – 8. Проверявам крайния ми резултат. Може ли да се дели на едно и също число? Установявам, че да. И двете се делят на 2. Съкращавам ги. Получава се 9 четвърти. Тази дроб повече не се дели на нищо общо. Затова се нарича несъкратима дроб. Следващото действие, което ще разгледаме, е действие обратно на умножението. Това е действието деление на обикновени дроби. Всъщност, тъй като делението е обратно на умножението, това, което правим е при делението да направим действие обратно, за да го сведем до умножение. Тоест, ако имаме дробта 1/2, да разделим на дробта 3 четвърти. Това, което правим е, първата дроб винаги я преписваме. Делението завъртаме и превръщаме в умножение. И втората дроб също завъртам наобратно или
първото умножение по обърнатото второ. Знаменателът става числител, числителът става знаменател. Завъртам и умножавам. От тук вече се повтаря същото действие, каквото е при умножението. Съкращаваме дробите и получаваме отговора 1 по 2 – 2, 1 по 3 – 3. Всяко едно деление и умножение се извършва последния начин. И това, което тук е много важно да помним, след като знаем двете деления, приоритета на действие. Тоест, в един израз, първо винаги се извършва умножението или делението, а след това идват събиране и изваждане. Ако спазваме този приоритет, ще можем да решим абсолютно всички задачи. Следва да пусна домашното, което ще имаш. Пожелавам ти приятно решаване и да се надявам, че урокът беше полезен.